Казвам се Николай Петков, собственик съм на ресторант 21, квартал Лозенец. Отворихме ресторанта преди 2 години, тип семейен ресторант. Заведението съществува и е едно от първите заведения в град София, частни, т.е. след 89-та. Това е първото заведение в София. На времето са идвали доста светски личности тук. Кръстено е на един от най-старите ресторанти в Нью-Йорк, ресторант 21. Всъщност собственика на помещението е бил в Нью-Йорк, видял е това заведение и когато се е прибрал в България, е отворил заведение и го е кръстил ресторант 21. Ресторанта е близо до една от главните улички на Лозенец, но всъщност е и леко сгушен по-встрани, което го прави желан за посещение от доста така известни личности. Ползваме услугите на Линдстрьом от над 2 години. Много удобно, лесно. Започнахме с една изтривалка пробно, видяхме ефекта, закупихме 2 от тях за кухнята и почнахме на абонамент с 3 изтривалки техникато. Супер лесно и удобно. Фирмата идва редовно, сменя си ги. Това си е описано в договора. Проверяли сме ги в началото, както всеки собственик, да не би някой да не идва. Няма такива работи, всичко винаги е било изрядно. Прибегнахме към тяхните услуги, защото особено зимния период, киша, вода, кал, лед, това всичко се избягва с тия изтривалки.